Здравейте, хора! Дайте ми съвет, моля ви се, много ми е гадно, така че нямам даже сестра ми. Ето. Ти го свалиш плочката, аз съм свалял горе това. Остава гребен отгоре да му пил. Това няма картели. Нема почката от лед под лепилото, остава лепилото за панелата. Това няма картели. Това трябва да го късиш. Значи сега горе при нас как е? Откачаш штранговете, ти дам, че старите почки, къде ще ги скарат? Те само една дупка ще ми направят. Да, ама ги трябва да дупка. Дупка ще ми направят само. Там Не, отзад при по нас ще е туалетната. повече. Там ще е от и водопровода отстрани нещо минава, някаква мърнотия на штрангове закачено митка. Това сменявах. Викам те да когато се прибрах от Швейцария. Ама, Тари! ще направят дупка си, да изпорете дупка, защото